Здравейте! Днес ще разопаковаме 3 йойота. Преди да започнем, искам да ви кажа, че 2 от тях са ми дадени от приятел и не са баш в най-добрата им форма, но пак са си в кутийки, пак си е всичко окей. Така, взял съм си едно чисто ново йойо от yoyobulgaria.com. Извинявам се, че не се вижда много добре, ама сега какво да се прави? Първо стикер на yoyobulgaria, yoyobulgaria.com. Така. Календарче на yoyobulgaria. За коя година е това? Абе, не знам. За коя година си, бе? Добре, да е, както и да е. Важното, че е календарче. И имаме нещо като листовка. Заповядайте в първия за България специализиран магазин за жонгльорски артикули. Йойо България. Йойо, пойдя, бол, кендама, светещи и огнени артикули, топки, бухалки и рингове за жонглиране, контактно жонглиране, пумпали, моноцикъл, хеехи, жироскопи, дяволски пръчки, тояги, флери. Безплатни уроци пише също. Така. Ето ги, значи това, календарчето, стикера. Това стига толкова за тях. Сега да преминем към йойотата. Първото йойо ще започна от, така да се каже, най-слабото. Той е за по-начинаещи, но много ми харесва. Adjustable Gap. Това е Yo-Yo Factory One. Така. Поради причината, че е от приятел, няма въженце, ама аз имам мои. One. Така. Е супер. Като за начинаещи е супер. Adjustable Gap. Колкото повече го завинтваш, толкова по-респонсив става. Като го отвинтваш леко, става unresponsive. Да видим какво е отвътре. Така, тази половинка. Пише Yo-Yo Factory с логото им. И лагер, аксел, One. Така. За големината ще ги сравня с другите две. Ще го сравня с другите две йойота. Ще имате представа колко е голямо. Така, значи йойо, кутийка и нещата към кутийката. За това йойо. Така. Оставяме на страна тези неща за One и стикерите. И до следващото йойо. Plastic Grind Machine. Така. Бяло.
Ако виждате, не знам, може би не е достатъчно светло. Чакайте минутка, само да спробвам. Така. Бяло. Няма стакове. В смисъл, аксела му е сменен с бот ли е там, какво е? Точно защото е втора ръка. Но си играе просто перфектно. Така. Отворим. Така. Играем машин. Пак няма въженце. Маме го дадоха за въженце. Както и да е. Така, кутийката. Нищо повече в нея. Йо-йо Factory. И самото йо-йо. Готвено усещане. Да го отворим. Така. Да. Това е, че изпада нещото. Така, grind machine. Нормално, силиконки. Какво нормално е? Така. Малко се върти, но се играе перфектно иначе. Лагер. Ага. Така. Така. Измъква се лесно. Така. Ето ги, двете половинки. Слагаме го. Това. Добре. Опс. Така. Добре. Чакайте малко, че лек проблем. Така. Завинтваме го. Така. Оставяме на страна. Йо-йо. Ектиката към него. И сега към главната част, за което най-много съм развълнуван и нямам търпение да отворя, е моя G5. Черен. G5. Вътре мисля, че има диск. йо-йо Factory. G5. Виждате самите стакове тук. Черен си взех. Така. В пликчето няма нищичко повече. Нищо. Пликчето само. Така. Така. Сега... Така ли да го отворя? Добре. Така да извадим и диска, който май го няма. Или е тук, най-вероятно е тук. Чакайте първо да видя, тук има някаква книжка. Така. Това е... инструкции. Не са много полезни, но за някои хора са. Така. Така. Да видим за какво става въпрос. Трикове, грайндове, байнд.
едно и също. Така, приемката за пръста. Лупинг. О, боже мой. Така, както и да е. Книжчица. Тията, не знам просто как да извада другото. Така. Питам се да махна една лепенка, ако ще чудите. За да го отворя повече. То всъщност... чакайте. Нищо повече вътре, освен дискът, който сега ще се опитам да извадя. Лепенка, която трябва да се разлепи. Ето го диска. Yo-Yo Factory DVD. Да. Изобщо си нямам идея какво има в него. Добре. Връщаме диска обратно. Сваряме. Така. Йойото. Както виждате, не е само в кутийка с само йойото и въженце, а е в кутийка с няколко въженца. Лагер, тънък. Той е респонсив лагер и на това йо няма да го слагам, защото ще стане респонсив. Но най-вероятно ще го използвам за мала. Аксел. Холдър. Така. Тудо. Брат ми се обажда, не се чудете кой е. Почваме от въженцата. Колко ли са? Изобщо нямам идея. Така. 1, 2. 3 въженца имам в кутийката, не както по принцип едно. 3 въженца. Yo-Yo Factory Holder. С това закажеш заклона, тук е йойото. Опа! Така. Холдър. Мисля, че всички знаем какво е. И така. Опа! Не скачайте, бе. Лагерче. Наистина доста малко. Аксел. Така. И сега самото йойо. Най-важната част е йойото. Велико. Нищо повече вътре. Удивително. Просто горе-долу добре влиза по средата, но самото йойо не е много широко. Така. Не е много широко наистина, но е доста големичко. Така. Така. Зистакове. Добре, да върна холдера и всичките там неща обратно. Така, холдера къде стоеше, бе? Тук някъде трябваше да стои. Така. Factory холдер. Въженцето обратно.
аксела, лагера. Така. Тикта. Опа. Така. Затваряме. Така. Изглежда се едно няма нищо вътре. Опа! Лагера изкочи. Както и да е. Ставаме на страна. Така. Вземем трите йоята, за да ги сравним. Така. G5. One. Plastic Grind Machine. Така. Първо ще сравним One на UA Factory с Plastic Grind Machine на UA Factory отново. Така. Височината, диаметър. Plastic Grind Machine е малко по-голямо, но съвсем малко. Гапа, както виждате, Grind Machine на пъгамото, гапа е по-голям. One е с малък гап. Диаметъра. Така. Сега One ще сравним с UA Factory G5. Отново. G5 има малко преднина по височината. В гапа отново. G5 има голяма преднина. А пък One, но са еднакво широки. Гапа на G5 е по-голям, но са еднакво широки. Имайте предвид, че G5 наистина не е широко йо-йо. И двете са тесни. Така, и сега ще сравним G5 с пъгамото. Така. Първо. Еднакво големи, високи. Еднакво, така. Добре, гапът на G5 е по-голям. Определено е по-голям. G5 е пъгамото е по-широко от G5. Така. Нямам търпение да поиграя с G5. Благодаря за гледането. Коментирайте. Абонирайте се, ако ви харесва. Ще правя и други unboxing видеос. Това е. Благодаря ви отново за гледането. Чао, чао!